Здравейте, приятели! Днес във вторник темата ще бъде по-разнообразна. Ще говорим по няколко различни теми, с което така може би ще очертаем посоки на следващи коментари. да бъдат разработени по-надълбоко, ще бъде нещо като магазинно предаване. Считам, че всичките са важни. И за това трябва да бъдат така изборени, макар и да не са винаги съвсем пряко свързани помежду си. На първо и най-важно място искам да кажа, че изпращането на военна помощ за Украина, засиленото, започна и започна по таен начин. Миналата седмица в петък правителството на заседание, на което уж се беше събрало да определя български еврокомисар, тайно е взело решение за Нова военна помощ за Украина. Въпросът защо е тайно е очевиден. Военната помощ за Украина не може да е тайна, защото гражданите трябва да знаят какво пращаме, кога пращаме и защо пращаме. Нещо повече, нашите американски приятели, съюзници, големи братя и сестри също пращат огромно количество военна помощ и тя е съвсем публична. Има си списъци, има си съдържание, ясно е какво точно се праща. Очевидно е, че американската военна помощ е по-голяма от нашата, става дума за по-сериозни оръжия. И въпреки това те не се крият. А при нас първо, че се крият и не ни казват какво даваме, а вместо това ни обясняват, че не се било давала някаква сериозна тежка техника, първо. И второ, това става тайно, на някакво тайно заседание. Лъжат народа, крият се от него и искат после той да им вярва. Вие вярвате ли, че тези хора, които тайно пращат оръжия на Украина, утре няма тайно да решат да мобилизират населението и да пратят и хора? Вярвате ли? Защото знаете, че непрекъснато има такива оправдания, че ние сме били някакви конспиратори, някакви лъжци, разпространители на руски хибридни версии и така нататък. Ами, вижте им действията. Дори самите оръжия, които пращат, те го правят непублично, а в същото време се кълнат в публичността обявяват, че те са най-големите демократи, че те са за човешки права, за не знам какво, нали? И хоп, тайно. И никой няма да ви вярва, ако сте се така тайн, господин Тагарев, господин Денков. Но има нещо, което изобщо не е тайно и това е, че сте едни бокуци, американски слуги. Вие сте най-гнусната част от българската политика в последните 33 години. Най-гнусната. И това изобщо не е никаква тайна вече. Искам просто да се обърна към гражданите да бдят, да участват в протестите за мир, да подписват подписката за референдум, защото очевидно по този начин се оказва натиск. А че правителството се опитва да шмотолеви, да шикалкави и да се крие от народа, за да изпълни заповедите на американските си началници. Това просто доказва, че правителството прави нещо непочтено, нещо нечисто. Какво е то, сами се сещат. Преди да продължим към следващите теми, разбира се, минутката за реклама. Четете книги, защото те ви карат да мислите сами и никой да не може да ви налива никакви глупости в главите. Днес бих искал да. Представя отново поредицата за Другата. Това е най-успешната ми серия. За Другата, Заветът, Сказанието. Тази година ще излезе четвъртата част. Тя се разказва за подривна организация по времето на турското робство, създадена от цар Шишман, който вижда, че не може да спаси държавата, че силите са неравни и решава останалия наличен ресурс, като пари, като хора, да го пренасочи в създаване на тайна организация, която да съществува през цялото турско робство и да помага на народа, накрая да го подготви да се освободи. Тази книга се приема доста добре от хората. Много хора казват, тя ме вдъхновява, не искам да свършва. И аз успокоявам спокойно. Идва още едно продължение. Доволен съм, че това е така, защото смисълът в крайна сметка на изкуството е да постига някаква полезна за обществото цел. След като хората са радостни, са щастливи от такива книги, които ги карат да се чувстват горди, аз съм изпълнил целите си. Ще има линк към книгите след видеото под него. Сега да се върнем на актуалната политическа ситуация. Не само, че тайно решихме да пращаме оръжие за Украина, все още дори не знаем какви са точно и това е тайно, ами и вчера Тагарев демонстративно се срещна с американския посланник и получи мощна подкрепа от него за всичко. С тази среща посланникът ясно показва какъв е смисълът от съществуването на това правителство. И тази среща, смисълът е господин Тагарев. Няма никакъв друг смисъл от съществуването на това правителство, освен лицето Тодор Тагарев, който трябва да прати войски в Русия. Както виждате в Украина. Както виждате, вече започнаха тайните хитри, коварни, подли номерца. Те ще продължат. Но ние ако бдим, може и да не успеят. Но защо се случва вчера тази среща с посланика, Случва се, според мен, тя е свързана с едни други процеси, които стават, а именно клатането на управляващата коалиция. Очевидно, ако тя падне и Тагарев изгаря, изобщо не е ясно кой ще дойде след това, а при нестабилно правителство или служебно пращането на войски става някаква фикция. И очевидно, поради тази причина, вчера американският посланник се срещна с Тагарев и с него даде ясен знак на политиците, че не трябва да събарят коалицията защото тази коалиция е негова. Нали? Тя не е тяхна. Тя коалиция е коалиция на американския посланник и неговото мнение е, че тя трябва да остане и да не правят никакви номера да се опитват да се измъкват от нея. Това беше ясен знак. Той го прави според мен, защото от другата страна виждаме а, някакво хитруване, някакви нови такива Андрешковски, Байганевски номера, може би си с идеята да не се пращат войски в Украина. Струва ми се, изрази го в предно видео, че кировците се оплашиха от това, което им предстои, защото едно е да крадеш, едно е да лъжиш и да, да присвояваш еврофондове, а съвсем друго е да рискуваш да те окичат на някой столичен стълб гневни граждани, защото си пратил войски. Американският посланник не го интересува кой ще увисне на стълба, кой ще бъде обесен. Него го интересува да си изпълним квотата от 30 000 души, която ни е дадена. Пушечно месо. А кировците обаче, допускам, че са се оплашили и затова почнаха тия циркове с коалицията, че си нямали доверие там за някакви регулатори. Абсолютни глупости. Кировците имат 99% от властта, която е в правителството. Там са всички пари, точно това, което им трябва. Имат всички министерства. Всичко имат. И сега голям проблем било, кой ще бъде управител на БНБ или а, кой ще бъде управител на Комисията за защита на потребителите, или на Националния статистически институт, или нещо такова. Това е абсолютно несериозно. Но, очевидно, по, по, поради страх, вероятно, нашите хора тук взеха да измислят някакви поводи, да щупат сглобката, да развалят коалицията, един вид да се отърват от неудобната власт в момента, за да се отърват от задължението да пращат войски. И в отговор на това, господин Тагарев се среща с американския посланник, за да получи директна подкрепа от него да не се разваля правителството. Сега, при такава ясна демонстрация, може би няма да се развали правителството, ще се спечели още малко време. Сега не може генерал губернатор излиза лично и казва оставайте правителството, искам Тагарев да остане и уния да щупат глобката. Но предполагам, че напрежението ще продължи. Защото на някакъв етап наистина ще се стигне до решение за първите войски, там първи бойни медици или как ще ги наричаме, инструктори, не мога да ви кажа как. И тогава кировците ще трябва да се изправят пред българския народ. Американското посолство се охранява от тежко въоръжена американска армия. Там българския народ много трудно може да проникне. Той е като крепост. Това е една от най-големите военни бази на американците по света, Американското посолство в България. Там има морски пехотинци, тюлени, сигурно има повече войска, отколкото има българска армия в покрайните на София. Защото в покрайните на София вече българска армия няма, не знам дали знаете. Оплашени да не се намесят някога военните, танковата бивша легендарна бригада в Горна Бания е закрита. Така че аз лично не знам какви точно войски има около София. Та нищо чудно в Американското посолство да има най-много войски от, от, от цяла София. Така че то не може да бъде превзето. Обаче Министерския съвет, Народното събрание, всичко това, ако трябва да бъде охранявано от полицаи, чието деца са мобилизирани, или а, братия, сестри, нали, това нещо а, ме съмнява да удържи. И ги кировците го разбират. И може би поради тази причина, те се опитват да се измъкнат от властта. Ще видим какво ще стане. Днес се очаква лидерска среща, така наречена, която очевидно няма да се състои, защото се оказа вчера, че Киро е на почивка. Тоест, днеска ще се обсъжда, ще се сваляли правителството, ще се срещат Бойко Борисов, Кирил Петков и Асен Василев, но Кирил Петков го няма. Съпругата му пусна клипчета от някакъв курорт, където той се изнесъл решаваме съдбата на правителството, един от основните партийни лидери отишъл на почивка. Сега дали това е така форма на презрение и казва явно правителството пада, няма какво да говориме, или е форма да се спечели време за да остане правителството, това в момента не мога да кажа. Не мога да кажа като прогноза какво е това. Но със сигурност е някакво супер странно поведение от страна на Киро, в същото време, вчера виждаме, че политиците не са много на едно мнение какво ще правят. Едните искат коалиционно споразумение, другите не искат, което само по себе си също е някаква глупост, защото не може липсата на коалиционно споразумение да свали правителството. То коалиционното споразумение до сега не е имало случай да има такова и някой да го е спазил. Имали сме и други коалиции. Но ако това се ползва като повод да се развали коалицията, според мен просто се крие истинската причина, а именно страхуват се да пратят войски в Украина. Ще видим какво ще стане. Най-важното, което ви казвам, не разчитайте на политиците, на техните схемички. Основното сте вие, българските граждани. Политиците нямаше да се страхуват и нямаше да развалят коалиците, ако не бяха огромните народни протести, походи за мир, които продължават. Ако не се събираше подписка, събрава стотици хиляди подписи вече за референдум. Ако общественото мнение не беше така силно настръхнало. Като едното, нищо ще гласуват тайни решения и ще ни пратят. Но понеже го има всичко това, в момента те се плашат и казват по-добре друг да управлява, друг да праща войските или да не ги прати изобщо, отколкото ние да се нагушим с пари и после да ни разчекнат между четири коня пред Министерския съвет. Нали, аз това преди време се шегувах, че може да има модификация на това наказание, разчекване не между четири коня, а четири таксита защото таксиджиите са най-бурните, буйните протестиращи понякога. Макар, че не винаги исканите на таксиджиите са в унисон с тези на обществото, но така се шегувах, нали, може да бъдат разчекнат между четири таксид. Така че, въпроса с а, а, войната и мира е, е на дневен ред започва да отпадат една по една всички критики към мен. Въпреки, че така, основните ми прогнози се оказаха верни, вчера имаше критики към мен, основно от други анализатори, че не съм прав, че съвсем други неща стават в Русия, но, но както се вижда става това, което аз казах. Нали? Ето днес се потвърди, че Вагнер отива в, в Беларус. Не, т.е. не отива само при Гожин, каквито критики имаше вчера, каква, какъв Вагнер Беларус, той само при Гожин отива, Вагнер се връща на фронт. Не, Вагнер се предислоцира в Беларус на полската граница. И не случайно литовският президент вчера искаше усилване на фланга на НАТО. А Германия отвърна, че ще прати 4000 души в Литва. 4000 от Вермахта. Същото ще стане и в Польша. Тоест, предислоцирането на тези войски е брилянтен ход на Путин и Пригожин да създадат напрежение вече по границите на НАТО. Създава се една прокси армия, някаква форма на полутерористи, които не са контролирани от Русия, които могат да нападнат. Вчера Путин в поредно слово се разграничи от Пригожин. Естествено театъра трябва да продължи. Той, той се разграничава, каза, продължава да казва, че това са предатели, благодари на бойците от Вагнер, които са един вид са Спрели да слушат командирите си и така са предотвратили кръвопролитие. Тоест, Путин продължава да се прави на Ощипан от Вагнер, да се разграничава. В същото време, Вагнер и, а, и Пригожин отиват в Беларус, който е на ръчно управление от Русия. И там ще си живеят съвсем спокойно, ще си направят бази, ще стоят на полската граница, но те ще се водят, че не са руски войски разбирате ли, Путин праща супер боеспособни войски на границата, а същото време продължава да сочи с пръст Вагнер, а, Пригожин като предател. Утре Пригожин като удари Полша, Путин ще каже, аз от кога говоря, че този е предател и престъпник. И, и тази игра е много хитра и много ефективна и Запада го вижда. Вижда какъв нокаут му нанесоха. Така че и тази част от прогнозата ми се сбъдва. Ще видим къде ще стигне. Аз лично очаквам а, скоро да започнат нови престрелки словесни между Путин и Пригожин, които да са свързани с това, че поляци и литовци и всяки такива убиват руски войници, а руската държава не прави нищо за това. И че да се намеква, че Вагнер ще вземе нещата в свои ръце. Вагнер, който е на полската граница. С което да се създава напрежение. Тоест, .е. войната вече е извън Украина. Тя е на полската граница. Ще следим и този въпрос, разбира се. Той е важен. Особено с оглед на включването на ключовът български съюзник в, в... войната. Надявам се да не се случи. Сега предстоят днес и други интересни събития градската десница, известна като психодесница, ще представя кандидатурите си за кмет на София и за листа. Вече горе-долу са ясни. Кмет на София ще става наследникът на Държавна сигурност Васил Тързиев, дядо генерал от Държавна сигурност, баща агент първо главно, включително в Българското посолство в САЩ, след това завършил Американския университет с неясно какво финансиране. В 90-те години, когато заплатите бяха по 200 долара, а таксите в Американския университет бяха 6-7 хиляди долара. След това станал супер успешен бизнесмен. Може би от тия, дето Луканов е казал, другари, назначаваме ви за милионери. И сега, като супер успешен бизнесмен и предприемач, Васил Тързиев се явява като кандидат на градската десница. Аз вече се базикам с тях, викам ви, какви фашисти сте вие, какви десни сте, ако това издигнахте за кандидат. Този кандидат, трябва да е кандидат на възраждане или на, на, на БСП, нали, където държавна сигурност и а, така старите служби, старите комунистически родове са на почет. То къде е градската десница, психодесницата. Аз и друг път съм казал, вече, че психодесницата не е десница, така че остава да е само психо. Но да погледнем и по-натам. Водач на общинската листа, т.е. вероятен председател на общинския съвет след това е небезизвестният, одиозен герой с 0 години трудостаж, Борис Бонев. Не знам какво точно е работил до момента Борис Бонев. Той е някаква версия на, на Станишев а, при психодесните. А, но но по-интересното е, че той не е десен. Това е един зелен. Зелен. Такъв. Зелена орка, или как се нарича? Зелен талибан, който иска да спре движението на колите в центъра на София, иска да въведе някакви такива рестрикции, че фактически не мога да караме коли. Иска да изпълни мечтите на Грета Тунберг. Има такива политици, има на Запад, те са част от развалата на обществото. Това, което обаче не е разбираемо е защо тези политици се явяват като десни. Това не са десни политици. Десните консервативни политици са против зелените глупости, за национална економика, за развитие на градския бизнес, включително, например, строителство на небостъргачи. Например, аз бих казал, може не всички да се съгласят, но аз съм голям фен на строителството на небостъргачи в София. Аз бих искал София да прилича на Ню Йорк, на Токио такива модерни космополитни бъдещ, градове на бъдещето. Разбира се, има альтернативни хубави градове от типа на Виена, която е с така с по-низко строителство по Олегнал град. Не казвам, че Виена е лош град. Но лично аз предпочитам Нью Йорк и Токио. Т така да приличаме. И с това съм така по-скоро нали на такива консервативни позиции за развитие на економиката и така нататък. Борис Бонев е против това. Добре, има право на това, но защо се нарича десен? Защо е в десницата? Защо лице, което е против бизнеса, против небостъргачите, против колите, за, за някакви налудничеви зелени политики, защо това лице е начало на листа, която се нарича дясна. Затова си казвам, че психодесницата вече явно не е десница, а е психо. Агент на държавна сигурност, наследник и екстремен зелен психолиберал без ден трудостаж. Тези хора са начало на промяната в София, която трябва да е дясно консервативна. Тези хора наред ли са? И по-точно по наред ли са избирателите им? Къде са Андрей Ляпчев? кървавия професор Александър Цанков, къде са преврата дето свалиха Стамбулийски, къде са Богдан Филов, там Добри Божилов, има такъв министър председател Добри Божилов. Ако аз стана някога, ще бъда Добри Божилов втори. Но има такъв Добри Божилов, министър председател екстремен фашист. Къде са всичките тези хора, Някой от тях осъдени от Народния съд, къде са този е клоун Борис Бонев и комунистическото отроче Васил Тързиев. Не знам, нямам думи, но не към идиотите, които правят тия глупости, а към хората, които гласуват за това. Задавам винаги въпроса как искате промяна, като виждате, че ви поднасят все едно и също и вие продължавате да гласувате за него. Нима не знаете, че Атанас Атанасов е ченге прокурор от времето на комунизм. Нима не знаете, че Христо Иванов е наследник на активни борци и партизани и комунистическа номенклатура. Разбирам да се яви от името на БСП. Той се явя от името на десницата, на демокрацията, на антикомунизма. И вие продължавате да гласувате за тях, Саша, гласувате и за новата порция такива. И накрая бих искал да кажа нещо, което ще е много полезно. То е частично свързано с политиката. Но, но може би ще е най-полезната практически част от днешното видео. Казваме по повод така нареченият успял бизнес на Васил Терзиев да ви обясна какъв му е бизнеса. Тоест къде са се вложили червените куфарчета, за да се превъртат парите. Казвам, твърде вероятно е да има такива куфарчета, поне ако съдим по обстоятелството, че твърде много успели бизнесмени се оказаха свързани с държавна сигурност. Между другото, психодесните преди бяха измислили един хубав израз, който не е грешен. За всеки успешен мъж в България стои държавна сигурност. Е очевидно зад Васил Тързиев, успешен мъж, който ще избираме за кмет, който ще избира те за кмет, аз за него няма да гласувам, стои държавна сигурност. Но да му видим след това бизнеса, който е развит, какво, то, какъв толкова бизнес е направил? Направил ли е нещо да произвежда, да изнася продукция, нещо такова? Какво е направил той за, като успешен бизнес, за да стане милионер? с старта, който му е даден. Защото има случаи, нали? Червени бизнесмени, които наистина създават някакви производствени предприятия, изнасят в чужбина. Той все пак не е чак такава голяма загуба това от краднатите пари. Но да видим той какво е направил. Васил Тързиев е милионер на база на балона с обучение по програмиране. Да ви обясня какво е това, за да, за да, не, се, за да не се лъжете. В момента не само той, а, а и много други хора развиват едни курсове по програмиране и компютри, с внушението, че заплатите в компютрите и програмирането са много високи и като минете един такъв курс, веднага ще ви наймат за програми с 5-6 хиляди лева заплата такива заплати наистина има. Начинаещи програмисти се наемат с 2-3 хиляди лева. Старши програмисти могат да стигнат 7-8 хиляди. В бившата ми фирма, в която работих, имаше един с 7 хиляди, който напусна и отиде в някаква фирма с 10 хиляди. Да, факт е, че такива хора взимат големи пари. Обаче, никой не ви казва, че от тия курсове, дето ви правят и ви събират парите там всички тия компютърни академии, един от 100 ще стане такъв. Това е една лотария. Никой не ви го казва. Внушението е елате, ще ви научим на програмиране, всеки може да стане програмист и ще отидете при големите пари. И много хора се връзват и отиват и го правят това. Дават си парите за тези курсове, а после един от 100 става програмист. Защото то за да станеш програмист не се изиска просто един курс тип фризьорски. Изискват се и определени нагласи на мисълта определени умствени качества. Програмисти по-добре стават хора, които имат по-силни математически качества. Хора близки до естествените науки и така нататък. Като цяло казвам, може да има и други програмисти, но като цяло е това. И масовите курсове, които в момента се развиват за програмисти, елате да правите големите пари, после Същност е една лъжа. Те ви събират големите пари, а след това никой не ви наема на работа. И това могат да ви го кажат хиляди хора, които са минали оттам. Въпреки това, балонът на курсовете за програмисти елате да ви направим милионери, продължава. И аз се обръщам към хората. Внимавайте, не стая всеки за програмист. Не случайно по целия свят има такова търсене на програмисти и затова са толкова високи заплатите, защото просто не всеки става за програмист. То, ако ставаше да направим един 6-месечен курс и да извадим програмиста, нямаше ли американците да го направят? Англичаните. Руснаците. Не, ето такива курсове, колкото искаш, и въпреки това, кризата за програмисти се задълбочава. Да Защото не всеки става за програмист, както не всеки става за гимнастичка по художествена на гимнастика. Аз така, както ме гледате, с наднормено тегло, ставам ли за гимнастичка по художествена на гимнастика? И представете си, дойде Илияна Раева и почна да ми казва, аз ще запиша на един курс и утре ще станеш шампион. Някой ще и повярва ли? Е същото е при програмистите. Нали, да се внушава, че всеки може да стане програмист, компютърен специалист, така нататък, е абсурд. Това е лъжа. Целта е да ви взимат парите по 500, по 1000 лева на курс, ама па за да ти дадеме диплома, трябва да се явиш на 10 курса, не знам какво, и вие наливате едни сериозни парички там, и накрая тръгвате по фирмите и те, понеже фирмите знаят от тия академии какво излиза, са много внимателни. Тия академии пред истинските компютърни фирми за нищо не стават. За нищо не струват. Никой не, не, ти иска диплома от такава академия. Казвам ви. Това първо. Първо. И второ, ако толкова настоявате да ставате програмист, като си мислите, че може да станете, добре, пробвайте, някой може и да стане. Ами вие всички тези неща, които ги правите в академиите, ги има и безплатно. Това някой казал ли ви го? Значи в интернет цялата тази информация има безплатна, включително като клипчета, като обяснения и така нататък. Тоест, ако искате да се учите, учете се сами, няма защо да давате пари. Това да ходите някой там и някакъв да ви чете лекции, да ви обясня, това е излишен разход на пари, това е една измама, иллюзия. И да ви дава някакви дипломи, това дори не са официални учебни заведения. Така рече ми Те не са официални учебни заведения. Това не е диплома за висше образование. Това не е диплома за нищо, фактически. Тя за нищо никой никъде не я гледа. Това е продажба на, на... надежди. И с подобен бизнес, господин Тързиев е превъртял очевидно парите на баща си и на дядо си и е станал успешен български милионер. Тоест, какво е създал господин Тързиев като успешният предприемач? Създава един балон Участвала всъщност балона на курсове по иллюзии, че всички ще станаме програмисти. Истината е да ви кажа, кои стават програмисти, че най-добрите програмисти в България са тези, които са завършили Софийския университет, Факултета по математика и информатика. Техническия университет, сега нов български има такива курсове, т.е. завършили са висше образование, което е компютърно. Също така много добри са завършилите ТУЕС. Моето училище, аз съм втория випуск там. Това са едни от най-добрите компютърни специалисти. Много от тях, моите възници, са вече шефове на фирми, компютърни, такива програмистки. Джонатан Асов, училището тук е на Плиска, училището в Правец и, как... и нови други средни училища, които почват постепенно да се откриват за такива неща. Тоест, там, където се завършва някакво сериозно образование, от добрата стара класическа система, оттам излизат най-добрите програмисти. Поне това показва практиката. А от академиите понякога излизат добри момчета. Не отричам, че има. Но трябва да се знае истината, че да се знае истината, че един от сто ще стане. Разбирате ли? Това е истината. Може и някой от академия да успее, но повечето няма да успеят. И то в тия академии влизат фризьорки, автомонтьори, таксиметрови шофьори, всякакви влизат, които нямат никаква базова подготовка и тръгват да стават програмисти. И после отиват в фирмите, понякога фирмите ги наймат да пробват, но доста бързо ги напускат. Защото не всеки става за програмист, разберете го. И иллюзията, че всеки става за програмист е една бизнес измама. Тези академии наистина натрупаха милиони, милиарди от това да правят курсове. Да не говорим, че вече прати курсове не по програмиране. Вече прат курсове по какво ли не, само да вземем парите на хората. Дигитален маркетинг. Абе, какъв дигитален маркетинг? Това са пълни глупости. Курсове по, по, беше, по всякакви видове вече, абе, ако им вледа, влезете в програмите, абе, всякакви идиоти и штороти, всякакви курсове, елате, ще ви научим ще станете богаташи. Всъщност, ще станете, ако сте математик, ако имате такова мислене, такава нагласа, ако си програмирате сам, ще си направите курсове, ще си ги минете сам вкъщи, има всякакви видеа по интернет, книги, всичко е публикувано и ще станете, ако искате много хляб има в това. Наистина има много хляб, но пътя не е през академиите. Предупреждавам. И сега, понеже господин Тързиев, очевидно този му бизнес вече а, го е напуснал, продава е така, тази академия, която е създал на чужди инвеститори, на парите и сега ще хване с политика. Между другото, ако можеше да направи нов такъв бизнес в някаква друга област, той нямаше да се хване с политика. Никой човек с успешен бизнес не, не, се фаща да прави политика. А, щом се хвана с политика, значи вече няма успешен бизнес и му е време да прави бизнес по друг начин. Знаете как се прави в политиката. Но накратко, това исках да ви кажа, нали, да използвам случая да така, вдигна завесата над академиите, така наречените. Внимавайте, не си давайте парите. Един от ще стане програмист, повтарям. И той може да стане програмист и като си учи сам по, с материали по интернет и е, всякакви клипчета и така. Така че това е една безсмислица си, всички тези курсове. Балон, подобен на строителни. Това е видеото за днес. Малко по-дълго стана, извинявам се. Гледам да са 20-25 минутни. Тук минахме времето. Понякога се случва. Надявам се, не съм ви отекчил. Не искам да налагам мнението си никому. Четете книги, за да може да мислите сами. Ще следим политическата ситуация и при интересни събития ще се включваме отново.